Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Свещичка и в този брой ще си говорим с Александър Стойчев за музиката на учителя Петър Дълъв. Здравей, Алекс! Здравей, Клай! Когато си говорихме за това предаване, аз исках малко повече да те питам за музиката от учителя. Ти я познаваш доколкото можеш, я познаваш, свириш я, изпробвал си я при децата, как им са, при различни хора. Каква е тя? То сигурно такъв въпрос е много, много трудно да се зададе, но какво ни носи тя? Много хубав въпрос и много труден, на който едва ли мога да отговоря даже. Какво ни носи? Носи ни всичко. Може би това е най-краткият отговор. За съжаление не е много конкретен и не знам доколко става ясно. И може би има нужда от малко обяснение. Защо казах, че ни носи всичко? Защото чрез музиката можем да постигнем всичко. И в музиката на учителя има всичко, от което нашата душа има нужда. В момента търся думи, с които да унагледя това, което искам да ти кажа. Представи си една цигулка или едно пиано, всеки музикален инструмент, за да изсвирим даден тон, той трябва да бъде настроен съответния инструмент. Във всеки един тон присъстват като обертонове всички останали. Тоест, когато свирим един тон, в този тон всички тонове звучат. Те са тихи, незабележими, а не можем да ги схванем обикновено с нашето ухо, но те са факт. И по този начин може би мога да унагледя това, което искам да кажа, че в музиката на учителя присъстват абсолютно всички цветове, от които имаме нужда. По същия начин музиката има способността да настрои тялото ни и целия наш вътрешен свят. И мислите ни, и чувствата ни по определен начин. Защото в музиката съществува, както казва учителя, ред. А това е и физичен и акустичен закон, който е известен. Имаме определени взаимоотношения, математически, които са изведени и са ясни, за между различните тонове, между различните обертонове. И едно от определенията, които много ми хареса, когато и търсих какво казва учителя за това, какво е добро, той казва сили, които идват отгоре. Но в тези сили има ред и порядък. И по този начин тази музика, която той нарича окултни упражнения, даже той не ги нарича окултни песни, окултните упражнения, те ни подготвят за това, което може да дойдем и което можем да развием в нас. Когато изпълняваме тия песни, когато се настроим, нали, съзнателно говоря да участваме, не просто механично да изпеем някаква песен, тогава в нас нещо оживява в пълния смисъл на думата. Можем да се лекуваме, можем да променяме състоянията си, да въздействаме на растения, на заобикалящата ни действителност, на атмосферата. Всичко можем. Въпросът е да го правим честно и всеки ден. Това е едно от изискванията. А има ли нещо характерно, което да различава музиката на учителя от другата музика? Може да се определи такова нещо, като от музиканска гледна точка? От музиканска гледна точка ми е трудно да
я определя и да я разгледам и да я обясня музиката на учителя. Опитвал съм се от да разгледам формата на музиката, на различните музикални упражнения, песни и мелодии, които ни оставя. При някои има форма, която може да бъде разбрана, анализирана от гледна точка на класическата музика. В тази връзка той казва, класическата музика е една добра основа, ще вземем нейната форма и ще я доразвием. Въпросът е в съдържанието, което се влага вътре. Това е важното и различното според мен и за което аз честно казвам не се наемам много да говоря. Има много насоки, които ни е дал той, защото музиката се превръща в нещо повече от средство за доставяне на удоволствие или от нещо, което е свързано с емоционалния живот на човека. За да се изяви един велик композитор, Бетовен или Моцарт, учителят казва, че през него се проявяват хиляди други разумни, светли същества, които му помагат в неговата дейност. И тяхната музика също е помагала, съм чел различни автобиографични истории, на много хора през тия столетия, през които тя е звучала, сега продължава да бъде актуална. Смятам, че музиката на учителя отваря една нова врата и посява нещо по-различно като съдържание в душата на всеки един от нас. Оттам нататък зависи почвата ни каква е, доколко ние работим вътре в себе си. Защото една идея, каквато е идеята за Слънчевото училище, примерно, трябва да попадне на подходяща почва. Сещаш се за притчата в Библията за семената. А пък нашата почва сме ние, нашите умове и нашите сърца. И всеки ден трябва да отиваме горе в планината, да взимаме вода от чистия извор и да поливаме нивата, на която се засети тия семенца. И тогава, и само тогава ще имаме плод след това, който да бъде красив, добър и пълен със живот. Музиката ще ни помогне да отгледаме такива плодове. Определено да. Има тази възможност, тази способност в ние. И предполагам, че това е музика, която е за вдъхновение на много поколения след нас, които ще могат да откриват своите пътища и нейното богатство. Мога да ти разкажа, примерно, за част от разбирането за музиката, примерно, което е различно при учителя. Защото е важно езика, на който говорим. Ако ти говориш на английски, аз говоря на португалски, малко трудно ще се разбере. Ако ти говориш на китайски, аз на руски, още по-трудно ще се разбере. Нали, има групи, които са от сходни езикови култури. Защо го казвам? Защото когато правим обучение по слънчева педагогика, установихме, че е важно понятията, с които работим, и да бъдат изяснени на хората, които идват на тия курсове. Защото в едно и също понятие е всеизвестно, че влагаме различно съдържание. Но ние се опитваме да го изчистим от гледна точка на слънчевата педагогика. Какво е съдържанието, което сме открили и което учителя примерно е вложил. И тогава се оказва, че то е много по-богато и много по-широко. И ние не даваме просто едно обяснение, а по-скоро даваме направление. Защото това понякога казваме няколко различни неща, свързани с това какво е хармония и какво е мелодия. Гледна точка на разбирането ни е важно. Защото когато аз кажа мелодия, в аспекта на слънчевата педагогика това и на музиката на учителя, това означава, че аз казвам нещо свързано с сърцето. Когато кажа хармония, означава, че
е нещо свързано с ума. По същия начин и към останалата част от терминологията. Какво е мажора, какво е минора. И се опитваме да намерим тяхното приложение както в живота, така и вътре в самия човек. В процесите, които са свързани в неговото тяло дори. Те могат да бъдат, учителя казва, ако сте достатъчно разумни, можете да направите превод и процесите в физическото тяло, свързани с физиологията и анатомията на човек, да ги преведете на един музикален език. И по един музикален начин да ги разберете. Разбирането за музикалност, което примерно е стремеж към висшето и красивото в душата на човек, може и така да го наречем, разбирането за музикалност е много по-широко от чисто професионалното разбиране на развитие на конкретни професионални музикални способности. Музикалността се явява по този начин стремеж на душата. И тогава използването на мажор и минор в дадено музикално произведение в конкретен момент имат различно значение и различно място. Едната гама е свързана с едно разбиране, другата гама е свързана с друго разбиране. Едната гама, ако трябва да нагледяваме, е изпъкнала дъга, която отдава. Значи имаме какво да отдадем. Другата гама е свързваме с глъбната дъга. Тогава приемаме. Също както процеса на вземане и даване, трябва да има правилен обмен на енергиите в нас и с хората, и с атмосферата около нас, и не само с хората, с всичко около нас. И музиката по този начин дава едно много по-широко, всеобхватно разбиране за живота, в който сме. Дори само музиката да вземе. Оставам на страна всичко друго, което учителя е говорил за здравословно хранене, за природа, за общуване с животни, минерали, растения. Интересно, че от музите, от всичките музи, музиката е запазила думата муза. Може би не е случайно, да. Аз съм си го задавал като въпрос. Може би носи есенцията на това, което музите са били едно време. Сега се сещам за това, че учителя дава, освен паневритмията, което е, знаеш какво представлява съчетание на движение, музика, идеи и текст. Дава и други песни и препоръчва те да бъдат свързани, когато се изпълняват определени музикални упражнения, с движение. По този начин въздействието е много по-силно. И понякога едно движение, което е свързано с правилния тон, с правилното чувство дори, смисъл правилно, да знаем какво искаме да изразим, защото движенията са също свой език. Те въздействат много по-силно и човекът участва по-цялостно вътре в това. И от тая гледна точка също има упражнения, нали, които правим с децата, а и всеки може да прави отдел. Темата е огромна. Сещам се в момента за едно обяснение защо музиката е толкова важна. Защото тя е среда, вътрешна среда, която е изработена, както рибата, нали, плува във водата, независимо речна, морска. Както птицата лети във въздуха, така музиката се явява една среда, която е важна за развитието на нашето съзнание. И без музика ние не можем. Ако рибата извадим от водната среда, средата в която е естествено за нея, тя ще умре. По същия начин ние без музика не можем да живеем. Спомням да се развиваме.
в училище до четвърти клас пеехме, сериозно пеехме, учителката ни по музика имаше пиано. След това обаче по някаква причина така са решили всички, че вече нямаме нужда от музика и спря това. 6-7 клас имаше, там тогава по-скоро слушахме на записи музика в часовете по музика и така някак си стана нещо на заден план, странично. И постепенно изчезна. Постепенно изчезна. Да, това е за съжаление. И други са ми го споделяли. Още повече и аз съм от поколението, в което в училище на някои деца им казваха, че те не могат да пеят, да не пеят, да си мълчат и други подобни. Няма да използвам по-тежки изрази, които са ми чували. Дори аз, когато бях студент, някои от преподавателите ми казваха, че има деца, които не могат да се научат да пеят и тях не трябва да се занимаваме с тях, да ги оставим. Всъщност всички могат, ако имат, ако няма здравословен проблем, разбира се. Но и тогава пак с музиката може да се работи. За съжаление, част от учителите в начален курс полагат много усилия, друга част не полагат усилия, свързани с музиката. И разбирането за музиката и за изкуството изобщо е малко като второстепенен предмет. Но все пак е хубаво, че си имал до четвърти клас нещо, което са посяли в теб. Гласните струни са много деликатен инструмент, много деликатен орган. И той е много чувствителен. Както на психични състояния, така и на физиологични и външни. И трябва да сме много внимателни. Ако не го развиваме, той оглобява. В същия начин, по който когато човек започне да губи жизнените сили, тялото му се вдървява. Когато спрем да се движим, те мускулите почват да атрофират. Когато спрем да чувстваме, сърцето ни става на камък. Има го и в приказките като образ. Когато спрем да мислим, светлината изчезва не само от ума ни, но и от очите ни. И крайна степен се превръщаме в един твърд предмет. Музиката по същия начин е с гласните инструменти. Музиката има способността пък да раздвижи по обратен ред. Тя може да запали огъня в сърцето ни, да върне светлината в ума ни и може да върне живота и здравето на тялото ни. Уникално. Да. Нещо е музиката. Както много други. Тяло съм учителя казва, вие си мислите така, че музиката е за младите, но нали, продължение на това да. Казва, трябва всички да се занимават с музиката. Абсолютно. Той специално е стимулирал възрастните да пеят. И съвсем сериозно, да ходят на концерти също. И да пеят, и да свирят дори на музикален инструмент, препоръчвал е всеки да се научи да свири. Както и да пее. И това е било важно. Продължаваме да откриваме защо е било така и как. Да, от сега има вече много... Аз съм чел разни статии, в които учени свързват развитието на мозъка с ученето на музика при децата. Изобщо с нервната система доста изследвания има в тази посока. Има, аз наскоро приказвах с колежка, която събра над 100 подобни изследвания. Имаше такава дипломна работа само в Съединените щати. Колко многопосочни могат да бъдат въздействията на музиката. И над 90% от тях са категорично едно мнение, че музиката спомага за създаването на и развитието на всякакви способности, други, които се развиват след това.
математически, пространствени. И още сигурно много неоткрити още от много къде. Да. Може би точно защото създава такава вътрешна среда и успява да хармонизира различните пластове на нашето съзнание и съответно центрове в мозъка. Когато, знаеш, когато с един човек лесно можеш да комуникираш, можеш да си кажеш много повече неща. Mm-hmm. Когато с един човек ти е трудно да комуникираш, много по-малко неща можеш да си кажеш. Това се случва и в мозъка ни. Само че там имаме, нали, безброй много центрове и между тях трябва да има добра комуникация, добра чуваемост, да си говорят на един език. Когато, примерно, като метод за въздействие е повишаване на концентрацията. Едно от нещата, които е доказано, че музиката може да даде, свирейки или пеейки, това води до хармонизиране на отделни музикални, не музикални, отделни центрове в нашия мозък, при които преди това може да е имало напрежение. Ай, може да го разглеждаме и мозъка като едно безкрайно голямо семейство. Музиката може да хармонизира майката, бащата, бабата, дялото, детето. Зависи колко дълго и дали е използвано просто като възможност, която ни е дадена. Сега в края на разговора, кажи ни нещо практично на тези всички хора, които ще гледат предаването, пожелай ни нещо така с музиката. Мога да пожелая да свирят и да пеят всеки ден. Минимум 15 минути е една добра стартова основа. Това са няколко песни. Не е много, нали? Няколко. Може и една да бъде. Да. Дори една тайна ще ти издам. Защото знам, че някои се притесняват. Гласа е орган за себе изразяване. В същото време някои хора се притесняват, понеже не пеят красиво или имат много взискателност към себе си, или пък смятат, че ще пречат на околните хора. Но въпреки това, нашия опит, ти знаеш какво сме си приказвали на едни курсове, които си бяхме видели, показва, че хората могат да го правят. Ако случайно на някой му се струва толкова невъзможно, може да пее умствен. Тоест, но много интересно упражнение. 15 минути пеене, но предлагам на някой от твоите зрители в момента да го експериментира в рамките на някакъв, примерно 20 дни, да си постави задача и после може да сподели какъв е резултат. 15 минути на ден пеене на ум. Добре, ако е ясно какво се пее, а не просто, защото тогава мисълта е концентрирана и насочена, нали? А това е едно от условията. Да си избере дадена песен или да си измисли своя песен, ако може да пее хубаво. На ум да си я пее. Може да имаме песен само с една свичка, казахме. Песен с една дума, една добродетел, върху която искаш да работиш, едно качество, което искаш да развиеш в себе си. И така за период да пробват. Благодарим, много хубави посоки. Надявам се да са полезни. Благодаря за този разговор. Аз благодаря. До нови срещи, драги приятели. Всичко най-добро. И музиката да звучи в нас и около нас.